Здравейте от нас! Вие сте Скулт! В седмицата, в която за първи път в историята рапър получи Пулицър, а съпругата на президента написа във Фейсбук: «Дай да палим гумите и към Хавай!» Отвъд океана Ева Лонгория получи своя звезда на Алеята на славата. Актрисата сподели, че иска хората да гледат звездата й и да си мислят: може да се постигне това, стига да се работи много. 42-годишната актриса и съпругът ѝ Хосе Антонио Бастон очакват първото си детенце съвсем скоро. На добър час! А едва ли му е до бебета на Ричард Гир, но пък 68-годишният актьор отново ще сключи брак. Следващият месец звездата ще се ожени за приятелката си, 33-годишната Алехандра Силва, с която са заедно от 3 години. Сватбата ще бъде на 5 май във Вашингтон. Колегата на Гир, Джерард Бътлер, доведе осиновеното си от България куче Шушка отново у нас. Бътлер, който в момента снима филм в София, се снима с феновете си, а на този кадър е с почитателка и с Шушка в столичен парк. Холивудският актьор никога не отказва снимка за спомен с желаещите. А певец Рики Мартин, който освен че има 2 момчета, вече и семеен мъж, призна, че иска още деца. В интервю 46-годишния Мартин споделя: доскоро бяхме 2 деца с един татко, вече сме 2 деца с 2 татковци. И това е само началото. Искаме по-голямо семейство с повече бебчета. Сладури. И още от щатите, според проучване, проведено наскоро, миенето на чинии води жените до неудовлетворение от връзката и сексуалния им живот и кара да се чувстват унижени и подценени. О, моля! Ето, дано да не ги стигнем американците скоро. Аз отивам да посрещна първия ни гост, Еси Добрева, и да я попитам тя дали мие чинии.